Момчета на съвсем родна територия честита титла. Различно ли е усещането да си почти у дома, така да го кажем, защото ясно е България е у дома, но другото, местното е по-различно усещане. Аз съм си почти у дома, Митака си е направил дома, така че той да отговори. Аз съм си напълно у дома. Усещането естествено е малко по-различно тук, малко по-специално. И защото аз успях да бъда една мечта от малък, понеже аз бях тук 2013, като беше последният турнир, 2014 подавах топки. И си ми беше мечта да играя да спечеля такъв турнир и благодаря ми така, за което ми избъдна тази мечта. Много готино усещане. За мен също е страшно удоволствие. Митака ме приюти в неговата къща. Дундурка си ме, чувствах си се аз като дома си, беше страхотно и за мен е много специален турнир. Кажете ми какво беше първо, имаше ли изобщо труден момент в финала, какво беше важно за да бъде спечелен? Имаше трудни моменти доста. Сашо и Борко играха много силно цял турнир. Те нямат, не знам дали има някой да им е взел 15 точки на този турнир. Знаехме, че ще е труден матч. Дадохме всичко от себе си, бяхме спокойни, били сме на финали доста и може би това ни помогна да вземем победата. Митко, сега предстои, може би, още по-трудното за вас. Предстоят ви 4 турнира от фьючер сериите. Първо в Бургас участвате ли, да ви питам? Да, първо в Бургас ще участваме. Очертава се доста хубав турнир отново. Имам пари за конкуренцията. Бургас е страхотен домакин, естествено и това. Мисля, че доста международни двойки ще дойдат, така че също Антов и Сгуров, които днес играят в финал Балканията, стискаме им палци. Константин Митров, нашите треньори, Валю Бартов, те ще участват, така че тренирът ще е много интересен. Писаха ни, че ни чакат. Валю и Коцето, идваме. Добре, но след това предстои обаче по-сериозното. Чувствате ли се по-добре, защото имахте някакви здравословни проблеми с течение на сезона? Чувствате ли се готови вече за още едно стъпало нагоре? Митака е здрав като бик. Аз малко се разпаднах предния месец, двете рамене, едното коляно, но... Так имаш един здрав крак само останал. Трите края, 4 крака, само един здрав. Само десния крак ме държеше в играта, но да, тук последните 2 седмици, благодарение на треньора ни, на Захари, на Антов, тренираме като волове и смятам, че сме във форма. Готови сме и за Бургас, и за след това, каквото да е. Пожелавам ви успех. Мерси много.